Лечение на плоскостъпие и халус валгус в една интервенция. Сега ще видите как става това. Ето. Сега, ето го халус валгус и плоскостъпие. Виждате петичката вече как е възстановено стъпването. Тук, ако го дръпнем нагоре така, ще видите, виждате другата пета как е навън и как има едно изпъкване тук отвътре. Ето. Сега виждате как е изправен крака и съответно и кокълчето. Може ли да се завъртите към нас? Така, ето. Този крак беше като другия, нали? По-зле. Добре, виждате как стои този крак вече с корекцията на кокълчето. Виждате и другия крак. Това е само на 13 дни след оперативно. Тепърва ще се оформя добрия резултат. Инвазивна корекция на халус валгус и корекция на плоскостъпие също мини инвазивна. Виждате, има 1 см разрезчи. Сложили сме кинезиотейпинга за още 2 седмици да запазва позицията на палеца и да подпомага оттока. И да видим как ходим. Я да видим. Добре. Чудесно. Айде на другата страна. Обърнете се назад. Така. Да видим отзад. Супер. Чудесно. И медицинската сестра винаги тук помага. Тя спи в момента. Добре, супер. Доволна ли сте? Това е важно.